Вели, здравей! Честит рожден ден! Много се радвам, че макар и не на живо, мога да ти го кажа. Така че, честит рожден ден! Искам да ти пожелая много здраве, много щастие, много любов, много късмет, много успехи, въобще всичко най-прекрасно ти пожелавам. Надявам се 18-та ти година да изпълна с изключително много невероятни моменти, страхотни изживявания. Пожелавам ти и изключително много се надявам баба ти да е едно прекрасно изживяване, което никога да не забравиш. Надявам се да продължаваш да танцуваш все толкова прекрасно и все по-прекрасно, ако трябва всъщност. Освен това, се надявам да влезеш в университета, в който искаш, да учиш точно това, което искаш, да се запознаеш с безумно много прекрасни хора и да преживееш уникални неща с тях. Освен това, искам да ти кажа още едно нещо. Yo, E. Extreme. Здрасти, Вели! Така, това сме Иво и Деян. Имаме една много весела сутрин и доста се хилим се заснемането на твоето клипче, защото явно нямаме дърпата да се държим естествено пред камера. Бихме искали да ти честитим рождения ден и да ти пожелаем да си много обичана, все така лъчезарна, мила, добра и невинна и весело изкарване. Честит рожден ден, Вели, от мен. Да, това е поредният опит, който се опитваме да запишем нещо, което не се хилим през по-голямата част от клипчето. И аз през цялото време се опитвам просто да ти пожелая да си все така искрено чистосърдечна. Целуваме те и ще се видим след няколко дена на празника. Честит 18-ти рожден ден, Вели! Бъди все толкова прекрасна и все толкова щастлива и все по-щастлива и по-щастлива. Все. Имай прекрасни приятели, с които да споделяш пътя си за напред. И не знам честно казвам какво да ти пожелая. Всичко хубаво на този свят го имаш. Ти си хубава, ти си умна, ти имаш Тошко. Така. Много любов ти пожелавам и много те обичаме. Честит 18-ти рожден ден, Вели! Желая ти цялото щастие на света. Нека всички пътища пред теб бъдат широко отворени, всички врати, на които почукаш. Нека има много красота в дните ти, много щастливи мигове, да си много обичаме, все така слънчева, лъчезарна. И ти желая много светлина и любов навсякъде около теб и в теб. Бъди щастлива! Честит рожден ден, Вели! Много се радваме и искаме да те поздравим. Желаем ти много късмет. Първо от мене. Много късмет, здраве, щастие и каквото си пожелаеш, това да ти се сбъдне. Честит рожден ден и от мен, да си жива и здрава, не се съмнявам, че ще стане супер големия купон. Пожелаваме ти, аз лично ти пожелавам много късмет, много любов, много щастие, много сбъднати мечти, както и една наша малка тайна да се сбъдне. И също така искаме да ти пожелаем рожден ден от един малък тук-сладур. Честит рожден ден и от Барни! Чао! Яна, защо ме снимаш? Как защо? Аз това питам, де. Спомни си коя дата е днес. 30 ноември. И... Петък е! След по уикенда ще си почиваме. Думи няма просто, аз дето не съм приятелка на Вели, по-добре от тебе знам. Какво знаеш? Вели има рожден ден днеска! Защо не ми каза сега, ще ми се сърди, че съм я забравила? Всъщност ти наистина я забрави. И какво клипче ли правиш в момента? Да. И Вели ще го види ли? Да. Значи по-добре да почнем с пожеланията, нали? Определено. Вели, много съжалявам, че ти забравих рождения ден, ама не ми се сърди. Тук Яна каза, ще правим клипче и почна да ме разпитва някакви неща. Аз съвсем забравих, че сме 30 ноември. Извинявай много,
Та, честит рожден ден, честито ти пълнолетие. Поне вече сте какви са срали, тъй като и нейния рожден ден веднъж го забравих, ама какво сега толкова, нищо не е станало. Та съжалявам много. Та, честито пълнолетие. Вече като излизаме заедно, няма да мрънкаш и там да хленчиш, ама ще ме пуснат ли в дискотеката, не искам да ви прецаквам вечерта. Споко, сега вече няма такива проблеми. Да си ми живичка, да си ми здравичка, се толкова усмихната и с тези ушенца големи си просто муцка. Да, продължавай да бъдеш същия идиот, продължавай да цвириш и да се хилиш като магар, само гледай да не станеш магаре, моля те. Какво друго да ти пожелая? Много успехи, съдува да те спука от изпитвания. Аз знам ти колко обичаш и знам колко обичаш да те изпитвам. С това ти пожелавам, разбира се, да те изпитвам повече сега. Искам да си щастлива. Какво друго да ти пожелая? Много любов с добрия стар Тошко. Той ни кара насам натам, прибира ни от училище, кара ни на училище. Много харесва това момче. Моля те, гледай да не прецакаш жената, защото ще те убия. Друго. Да, сега сме 12-ти клас. Пожелавам ти да си вземеш добре матурите, да влезеш там, където си искаш. Така да продължаваме да се виждаме след 12-ти клас, защото ще ти бъде много обидно, ако ме забравиш така изведнъж и не ми звъннеш повече. Предложение ще ти даже ми предложи да живеем заедно, така че... какво друго да ти пожелая? Много успехи за напред, да станеш нещо наистина много голямо, нещо наистина много успешно, нещо наистина много звездно, всички да те познават и пожелавам. Исках така да те върна чрез ретроспекция малко в 8-ми клас, да си спомниш колко беше странно тогава, като не се познавахме все още, и да ти споделя, че всъщност моите първи впечатления бяха, че си бати кифлата, честно. С тази топирана косичка, с тук лимфичката, така щипчицата, която се слагаше, с тези токченца, с тези полички, честно, аз си мислих, че сте някакви супер луди с тела. И сега бе много смешно, защото знам какви уникални хора сте, особено ти. И просто не знам как въобще съм могла да си помисля тези неща. Много се радвам, че всъщност исках да те опозная, явно ти искаше да ме опознаеш, защото приятелството ни се получи перфектно. Така, исках също да ти припомня в 9-ти клас, как си пътувахме с двойчицата, добрата стара двойчица до училище, прибирахме се от училище, аз ти, Рали. Там, разбира се, голям кеф падаше, ти се хилеше като олигофрен, Рали говореше с перфоратори, аз пък се бърках на къде точно завива тролея. Вие ми се подигравахте, аз ви се сърдех, ама ви прощавах, защото съм тъпа. Всички го знаем това. Да, всъщност сега си спомням, че ти беше първият човек, на който казах, че харесвам Иван. И си спомням даже къде беше. Беше в физкултурния салон, мисля, че беше зима, защото мисля, че там точно е тази снимчица на двете. Ние тогава не играхме с теб физическо и аз тогава ти почушнах и ти казах, Вели, мисля, че си харесвам Иван. И ти, сериозно ли беше? Спомням, беше супер щастлива. Почна да говориш как ние много си приличаме. Ние слушаме една и съща музика. И така нататък. Та беше много щастлива. И да, ти наистина много ми помогна да успея да завържа връзка по-специално с Иван. Спомням си всичките пъти, всичките купони, които съм правила у нас и ти какво ли направихте, за да ни съберете мен и Иван. Спомням си как веднъж аз нещо бях в хола, явно вие сте били в детска и ти си му казвала, Иване, отивай при в хола да танцувате веднага. При който идва при мен и ми каза, Вели ми заповяда да танцувам с теб. Да. Беше доста приятно и беше доста смешно. И си спомням също така как той си забрави якето. И вие си трябва спахте на втория етаж, аз спах долу с неговото яке. И прекъснато ви казах, ама Вели, якето му ме гледа. И вие ми се спукахте да ми се хилите, ама беше супер мъчно тогава, че той си тръгна. И вместо да му успокоите, ми се подигравахте, че якето му ме гледа. Но както и да е, имам уникални спомени заедно. Много те обичам. Много си ми специална. Всъщност на днешния ден иска да ти подаря нещо много специално, нещо много хубаво. Обаче съзнах, че всъщност няма по-специален от теб, няма по-специален подарък от теб самата. И си казах, аз не мога да ти подаря теб, всъщност, защото ти си се имаш. Така че не знам какво по-специално нещо бих ти подарила, за да ти покажа колко много те обичам. Това е един много специален ден, не само за теб, но и за мен, защото именно на този ден се е родила една от най-добрите ми приятелки. И затова тази дата също аз съм се оградила в календара с ръчице, защото и аз много я обичам. Все пак тогава си се родила ти.
Всъщност, не знам точно кога ще гледаш това клипче. Ако го гледаш в събота, надявам се да ти е харесва изненадата, която сме направили в петък. Ако го гледаш по време на изненадата ни в петък, надявам се да се наслаждаваш на изненадата, която в момента ти правим. Надявам се в събота да си изкараме много, много хубаво. Ти да се напиеш много, защото като се напиеш, ставаш бати, пича, честно, много ме кефиш. Ходиш там, танцуваш, говориш глупости, простики, киш се, много си готина. И така, още веднъж честит рожден ден, още веднъж честити 18 години. Много, много, много те обичам и не ме забравяй никога. Искам да продължим да си бъдем приятелки. Много те обичам. И тази снимчица ми е една от най-любимите ни наши снимки. Иначе има много снимки, красота. Така, това е най-любимата наша снимка. И за това още веднъж обичам те и честит рожден ден! Муа! Честит рожден ден, Вели! Аз съм поредният, който ще ти пожелая да си жива и здрава най-вероятно, но също така искам да ти пожелая нещо, което е наистина важно, а това е именно много сбъднати мечти, защото те наистина са важни и също така искам да ти пожелая много късмет и много любов, която всъщност според мен вече си намерила, но това вече е въпрос на преценка. Също така искам да ти пожелая доста от тези, които всъщност не са чак толкова важни, но до някаква степен играят важна роля в живота на един човек, макар и той да е на 18 години. И най-вече искам да ти пожелая да внимаваш с това, защото всички знаем какво се случва с Вели, когато се напие. Честит рожден ден, бабин! Това е сигурно 30-то клипче, което правя, затова изглеждам толкова изтощена, вече въобще не съм ентусиазирана от идеята за клипчето. Знам, че много ще се зарадваш, но въпреки това нервите ми се изпиха, излизам ужасно зле. На всичкото отгоре направих едно клипче, харесах се и се оказа, че клина ми е скъсан, затова ти пращам ново клипче. Така, значи, пожелавам ти да си жива и здрава, много щастлива, винаги усмихната, много обичана, късмет, щастие, успехи, любов, бла-бла-бла, обичайните клишета. Освен това, ти пожелавам да си останеш все толкова бавна, значи идеално се допълваме бавен и бърз, да си останеш все толкова Сашето, колкото и аз съм Ванката, да продължим да се смеем така, да се забавляваме, да се шегуваме, винаги да се смееш на най-неподходящите места, по най-шумни и неподходящия начин, да умирам от срам, обаче това пък ти е най-големият чар и всъщност затова толкова много те обичам, защото винаги си готова да се смееш, винаги си супер позитивно настроена към всичко. Не харесваш хората, които мрънкат, аз също. Освен това, винаги се разбираме с един поглед, винаги си готова да ме подкрепиш. Знам, че винаги ще си до мен, използвам думата винаги вече за 30 път. Знам, че каквото и да става, ще ме подкрепиш, че винаги ще ми помогнеш, отново винаги. Ще ме подкрепиш, ще ми помогнеш, ще ме накараш да се чувствам по-добре и винаги мога да разчитам на теб, ти си най-добрият приятел. Все пак, когато и да те потърся, знам, че ще ми вдигнеш, ще ме посъветваш, ще ме утешиш, ако съм разстроена, ще споделиш радостта ми, ако съм радостна. Също така едно от основните ми пожелания, както и предишни рождени дни съм ти пожелавала. Чук на 18 вече, време е за книжка, омръзна ми. Така. Умръзна ми вече да се возя в градския транспорт, трамвай, тролей, стига вече. Аз взех книжка, очаквам безаварийно да вземеш ти от раз книжка, да нямаме вече нужда повече да се возим в градския транспорт, където мирише ужасно. В нашия квартал да се оправяме само с коли, да е супер забавно, да се смеем още повече, много дискотеки, много партита, много купони, без да се притесняваш, вече съвсем спокойно и съвсем легално. Изобщо пожелавам ти най-хубавата година, всъщност най-хубавата до сега, защото съм убедена, че следващата ще е още по-хубава, последващата още по-хубава и съм сигурна в това, защото ти наистина го заслужаваш. Продължавай да бъдеш ти толкова готина приятелка, аз ще продължавам да се опитам да те разсмивам, макар че ти винаги смешна, мъчиги, колкото и да се тъпи. Пращам ти най-много целувки на земята, пожелавам ти най-хубавия рожден ден. Толкова пъти повторих думата пожелавам и винаги, че вече ме е срам. Един ден като го гледам това, ще умирам от срам, не го показвай на внуците. Много целувки. Обичам те. Желая ти всичко най-хубаво, винаги да носиш много любов в сърцето си, както към танците, така към приятелите, така към Тошко и към всички. Всички много те обичаме, много ти се радваме, бъди много позитивна и носи много хъс и стремеж от тук нататък към всичко, което правиш. Обичам те. Виеле! Честит рожден ден! Честити 18! Да си жива и здрава! Всичко най-хубаво! Те същата бърза приятелка, да не спиш толкова в часовете по френски и всяка седмица да е седмицата на Вели. Ей, Вели, Велюнди, Лимон Амур, както е по-известно.
най-накрая и ти остаря, най-накрая навърши тези дългоочаквани 18 години. За съжаление вече няма да се налага да ти поправям картата и след това за подарък да ми даваш шоколадчета, но все пак ти пожелавам да си жива и здрава, все пак това е най-важното, да си много щастлива, много обичана, да имаш само верни приятели до теб. Тези, които не те познават, като те опознаят, да видят всъщност колко стойностен човек си. Да си изкараш една незабравима година. И да знаеш, че много те обичам. Пожелавам ти приятно изкарване на празника и те целувам. Честит 18-ти рожден ден! Мила Вели, първо да ти пожелая този рожден ден да е повече от това, което очакваш, понеже ти го чакаш вече толкова много време. И това да си на 18 да ти хареса още повече, отколкото си представила. Второ, да сбъднеш всичките си мечти и до година по това време вече всичко да е решено в живота ти, така както ти искаш. Пожелавам ти също много хубави изживявания с Тошко, с нас, в салсата, извън салсата, навсякъде и много щастие, любов и целувки. И не на последно място, остани си все такова весело дете. Обичаме те! Обичаме те, чао! Чао! Ей, Съкренце! Там ли си? Надявам се да си там. Все ще го видиш някога. Как си? Сигурно си много щастлива. Особено като знам какво ти предстои да видиш. Въпреки датата на моят прекрасен календар 14 юли. Добре, не се била виждала. Нищо, 14 юли показва моят календар, да. Въпреки тази дата, аз знам, че не е тя. Датата на събитието всичко стана... Почнаха да влизат хора, да се саботират пожеланията. Нищо. Съкренце, честит 18-ти рожден ден. Искам да си ми много прекрасна. Тези мигли там страхотни са. Все така да са. Много красиви мигли са, край. Честит рожден ден. Да пораснеш още повече, но не прекалено много. Остави нещо малко детско в себе си, което да те радва. И какво друго да ти кажа? Другото си го имаш. Чао! Честит рожден ден, Вели! Дойде твоят специален ник. Знам колко дълго време го чакаше, но определено чакането си заслужава. Искам да ти пожелая да бъдеш все така вградена на хора, които те обичат и които те ценят, защото сама ще се убедиш в това, колко много хора държат на теб, колко те обичат и какво значиш за самите тях. Пожелавам ти цялото щастие на света. Определено го заслужаваш, ти си една млада жена, която съм убедена, че ще постигне абсолютно всичко, което си науми и ще постигнеш всяка твоя мечта. Пожелавам ти винаги да бъдем заедно и да се забавляваме така, както само ние си знаем, независимо от това дали сме в пенсионерския клуб или на някой смяхнат рожден ден в Мистер Пица. Пожелавам ти цялата любов с Сакрото. Определено сте най-яката двойка на света, която знае как да се забавлява, обикаля цяла България. Пожелавам ви да обиколите целия свят заедно и да бъдете наистина много щастливи. Искам да знаеш, че много те обичам и за много кратко време ми стана супер близка и на човек, на когото наистина мога да разчитам. Искам да знаеш, че ти можеш да разчиташ на мен. И искам да ти пожелая винаги да бъдеш толкова усмихната, толкова весела, толкова позитивна и въобще цялото щастие на света. Много те обичам. Да. Здравейте! Предаваме препица на много специално място, в един много специален ден, за един много специален човек. Честит рожден ден, Вели! Така, искаме само преди да почнем да пожелавам да ти кажа едно нещо, че госпожа Садумова много искаш да участва в клипа. Праща много целувки и поздрави, обаче е възпрепятствана и има голямо паща преди неите и няма как да дойде. Просто наистина, ладна е жената. И така, по случай твой 18 рожден ден, който между другото е едно много важно събитие и ти дава много права, но носи много отговорности, искаме да ти пожелаем
18 пъти повече късмет, 18 пъти повече успехи, 18 пъти повече любов, 18 пъти повече танци, 18 часа на ден. Ако може и повече, всъщност, но ти си знаеш колкото можеш до 24. Така, до 24 след това ще пожелавам. Значи, аз също ти пожелавам един 18 кг буркан с нутела. Целият за теб, само за теб. Никой друг. И 18 пъти повече алкохол. Ти се получава 18 пъти по-добре. Да. Тук, Тошко. Добре. Тошко, това е поздрав и за тебе. И така, много те обичаме и ти пожелаваме. Обожаваш много, както каза, и ще те обичаме и 18 пъти повече от днес, обещаваме. Приятно прекарване и много целувки. Докато гледах клипчето, в моя защита ще кажа, опитаха се да го саботират с телефонен разговор, освен това съм бездарна и не съм достатъчно креативна. И наистина, много силно се моля да не изглеждам така, както изглеждам в клипчето и на живо. Моля те, ако изглеждам по този начин, просто ми кажи да си тегля ножа, да си прележа вените и да се свършва.